Вече сме лайв, ако не се лъжа. Айде. Мисля, че има още малко. Страхотно. Лайв сме. Добре. Вече сме лайв, ако не се лъжа. Айде, някой обаче имам... Аз не съм водещия на това шоу, но не знам, защото така е за най-централно. Но... някой обаче се получава микрофония. Супер. А сега мисля, че е по-добре. Ако искате да започваме... Да, супер. Здравейте на всички и добре дошли на нашия първи Talk for Digital вебинар. Ние сме организатори, както знаете, на годишната конференция по маркетинг и търговия, онлайн маркетинг, известна като Talk for Plovdiv, Digital for Plovdiv, извинете ме, и предоставяме възможност за обучение и контакти още от 2016 година. Рубриката на Talk for Digital има за цел да ви запознае с лекторите от нашата предстояща конференция. Ще се радваме да ви видим на 24 и 25 септември в Пловдив, като може да намерите информация за събитието в сайта ни digitalforplovdiv.bg. Накратко да се представя аз съм Константин, занимавам се с Instagram маркетинг, накратко аз съм фриленсър и инфлуенсър. Сега да преминем към темата на днешния вебинар, който всъщност е бизнес в eBay и Amazon през 2020 година. Като за целта сме поканили Ваня и Стенли от Dropshipping Academy България. Здравейте, представете се! Здравейте, как сте? Приятно ми е много. За мен е удоволствие и чест да бъда тук с вас. Аз съм Ваня, за тези, които не ме познават, и заедно с моя партньор Станислав сме основатели и така управители на една страхотна организация, която помага на хората в България да започват свой онлайн бизнес в eBay и в Amazon. Аз съм Стенли. Аз също имам честа да бъда част от Българската Dropship Академия и да бъда гост на Digital for Plovdiv, който ще бъде скоро. Както каза Ваня, ние сме основатели на Българската Dropship Академия и основно това, което правим, е да научим хората как да продават успешно в маркетплейсове като eBay и Amazon, и по някакъв начин да им дадем както на по-дребни, на хора, които имат по-малък опит в онлайн търговията, да им отворим представите за възможности, които могат да продават в цял свят онлайн, но също така и да помагаме на по-големи играчи, корпоративни клиенти или хора с по-големи амбиции да развиват себе си в тези платформи. Тъй като правилно това е необходимо в този динамичен свят, който живеем свързан с онлайн. Особено след короната. По време на короната най-добре какво да имаш онлайн бизнес, нали? Това стана ясно в крайна сметка. Абсолютно. Получи се един голям бум. Между другото, в YouTube, в доста форуми, хора предлагат как да си изкарват пари чрез онлайн бизнес. И е доста нашумела тема, така че ако искате, ако нямате какво да кажете още като представяне, да преминем към съществената част от самото начало, какво всъщност представлява дропшипинг, защото голяма част, предполагам, от зрителите не са запознати какво означава този термин. Добре, супер, аз може ли да обясна? Дропшипинга, или ние правим по-скоро онлайн арбитраж, тук в България го наричаме дропшипинг, така си тръгна от самото начало, но иначе наистина онлайн арбитраж, ние сме посредници между един сайт и втори сайт. Какво означава това? В единия сайт аз съм продавач, продавам своята стока, имам мой онлайн магазин. Най-вероятно да разгледам eBay дропшипинга в eBay. Значи в eBay аз имам мой магазин. Зареждам стоката от доставчик, като например Amazon или Walmart, може и собствени доставчици да си намеря. Когато човек влезне и купи от мен, например ето тази мишка, тя струва в Amazon $5, аз съм я пуснала за 15. Човека влиза, плаща ми на мен първо тези $15, след което аз взимам от тези $15 5, влизам в Amazon, купувам го и давам адреса на клиента. Съответно,
Amazon свършва всичко останало. Пакетират, изпращат стоката и тя достига до моя клиент. Той е доволен, оставя ми позитивен фидбек, магазина ми се разраства, eBay ми отпускат да качвам повече продукти, дават ми повече така лимит на парите, за да мога да качвам и скъпи продукти, не само нали, мишки от $10, ами, например, телевизори, легла и така нататък. И съответно, колкото е по-скъп продукта, толкова по-висок е маржа и моята печалба. Така че ние сме дропшипъри, посредници или мога да кажа също в Амазон, че го има по същия вариант, но в онлайн пространството много по-бързо стават нещата, много по-лесно, нали, нищо не инвестирам предварително, буквално на мен първо ми дават пари, след това аз ги давам до, на моя доставчик. Така че човек с малко капитал буквално може да стартира страхотен бизнес модел през 2020. Онлайн, от вкъщи, от дома си, от компютъра си. Да. Това, което казва, е наистина страхотно. И точно това, ни показваме на хората, които нямат никакъв опит, нямат възможност голяма финансова да почнат да продават, не знаят от тя започнат, кои са стъпките. Ние показваме пътя, по който те да станат успешни търговци, да направят първите си продажби, евентуално да почнат да изградят някакъв постоянен доход или дори вид онлайн бизнес, тъй като нямайки опит и почвайки да правиш нещо много голямо, което реално нямаш представа от него и да кажа, ще не е възможно, ще допуснеш много скъпоструващи грешки, които може да откажат на някакъв теб и така нататък, което е факт за много хора. Това, което нашата цел е да им помогнем по най-лесния и безпроблемен начин тя започна да продава. Дали в UK, дали в Штатите, дали в Германия. И бен дава тази възможност. Този бизнес, който е в eBay, той се прилага и в Amazon по малко по-различен начин. Но нашите обучения са основно насочени за eBay, като също така има и за Amazon. Но за Amazon бих казал, че тук може на доста по-високо ниво, тъй като нали, имайки клиенти, които са основно хора, които работят в момента на стандартна работа и така нататък. Може да помогнете да бъдат по-финансово независими, по-самостоятелни, но може да помогнете на по-големи бизнеси, на по-така хора с опит да продават тези платформи, тъй като аз лично виждам от мод как се допускат много елементарни грешки от големи бизнеси в тези платформи. И нали не е същото нещо да продаваш в тези маркетплейси, като да продаваш в мола, отвориш в мола и да почнеш да продаваш там реално. Така че, като принцип на работа, да ползваме основно маркетплейсове и онлайн ритейл магазини, от които да купуваме стока, като принцип дропшипинга е самата дума, самия израз произлиза от това, че използваш някакъв доставчик, от който обаче ти не купуваш директно стоката, а купуваш само когато твой клиент я купи. Там идва израз за дропшипинг, а арбитраж е реално, че ти правиш арбитраж между различни онлайн ритейлъри и препродаваш тази стока по такъв начин. И ние го правим с софтуери, може да го правим и ръчно и така нататък. Това правили сме го ръчно, в момента го правим повече с софтуери, тъй като този вид бизнес се разви през последните 5 години страшно много. И да, факта, че много хора влизат в него и тази автоматизация неизменно се наложи. И може би основните центрове и ядра на този тип бизнес, както като хора, които го правят, хора, които развиват софтуера за него, са България и Израел основно. Mm-hmm. Това са двете държави в света, които са може би най-дълбоки, най-добри, най-развити общества на тази тема и може би правят най-добре правят този тип бизнес. Това са моите наблюдения като човек, който занимава поне от 5 години с това нещо. За нас в момента е, как да кажа, нещо, което е важно е да насочим хората как го правят максимално легално и без проблем. Това е може би целта ни през 2020, което го направим и по може би най-ефтиния, най-оптимален начин. Абсолютно точно. Нещо, което аз си мисля, че всеки бизнес, независимо, че онлайн и хората смятат, че е просто елементарно да се впуснеш, да направиш един сайт, в който ще продаваш някаква стока,
си има определени тънкости, за които вие можете да разказвате надълго и на широко в вашата академия. Ако можете да ни кажете как започнахте вие, в смисъл откъде тръгнахте, по какъв начин започна вашата академия? Да, супер! Това е много як въпрос, между другото. Благодаря ти за него. Всичко при нас започна буквално на една среща на кафе, на нещо като майтап. Но исках да кажа, ти казваш, нали, хората си мислят, че нали, просто лесно се случват нещата, но си има тънкости. Във всяко нещо е така. И всеки трябва да знае, че най-силното качество не е знанието, нали, кое как се прави, ами това да имаш сърце да рискуваш, да имаш смелостта да си кажеш, аз ще опитам това, пък каквото ще да стане. Аз единствено, което мога да е да науча нещо от цялата тази работа, да, може да изгубя някакви пари, но в крайна сметка аз ще съм направил опит. А този опит или ще ме изстреля в висините, или ще просто ще остана на нивото, на което съм. Така че ние с Стенли буквално седнахме на едно кафе и си говорихме колко искаме, нали, да буквално да го разпространим това нещо, защото ние си променихме изцяло живота от гледна точка не само на финанси, изкарваме много повече пари, отколкото да като наемни работници, нали, ами и от това, че имаме повече свободно време за себе си, за семейството си, работим от буквално от домовете си, което е уау, това е 21 век. Не се налага буквално да ставам рано сутрин, ставам когато пожелая, ходя където когато поискам, с който поискам. Ето това за мен е ключа. Не просто да имаш пари, ами да имаш времето и свободата да ги харчиш. И аз искам това, което е мисията на Академията Учи и печели. Идеята е колкото повече учиш, толкова повече печелиш. Защо обаче? За да сбъдваш желанията си, да живееш живота, който ти е на сърце, което теб те влече, а не цял живот да бъдеш роб на парите или роб на някоя компания или на някакъв стереотип. Е, това е при нас основното, ключовото, което ни дърпа, нали, така напред и искаме да буквално да правим нещо за нашата държава. Моята лична мотивация беше, че половината ми приятели заминаха за чужбина. И аз им казвам, останете тук, вижте, аз правя дропшипинг, нали, мога да ви науча, страхотно е, ще се изкарват добри пари. Те, да, да, глупости, отидоха там и в момента се оплакват, нали, просто не е като да си от дома. И затова моята мотивация не е просто да го правя за себе си. Аз мога да си цъкам вкъщи дропшипа. Но това да давам обученията, да давам знанията си, за мен вече е мисия и е наистина да служиш на обществото, което ми носи много повече позитивни чувства, отколкото всички пари на света. Супер. Стенли, ти си, ако искаш. Че аз влезнах вече в доста така дълбоки теми. Просто да виж как сме започнали. Може би аз го разгледам по два начина, как съм започнал аз да правим дропшип или как сме започнали с Ваня да правим заедно. И двете. Окей. Okay. Да, нещо, което аз започнах да го правя, всъщност работех като маркетинг менеджер. Аз имам опит над 10 години в България като човек, който управлях български брандове. И съм ги правил да бъдат конкурентни на международно ниво, европейско международно ниво. Така че това, което правих, всъщност обаче не беше толкова свързано с онлайн търговия, беше свързано с развитие на визията на бранда, на посланието на бранда и така нататък. Но неща, които аз съм правил 2010 година с нали, продукти, които съм, защото аз съм продавал продукти за бита по така, скъпи продукти, реално. Неща, които правят сега хората в Amazon, 3D модели, инфографики, ключови думи и така нататък. Това нещо аз съм го правил 2010 година за различни брандове, които се отхвалят по такъв начин, както сега хората правят, нали, в Amazon или в eBay, значение продуктите си. И когато се запознах този модел, защото аз за първи път, когато се запознах с модела, реално видях една група от хора, която тази група от хора беше Ваня. Аз не познах това. И те презентираха този модел, някаква странна система. Аз не обичам такъв тип системи, просто не съм фен на такъв тип системи. Но така иначе това беше един от начините, по който да разбера за дропшипинга и това как работи. След като разбрах
какъв е принципа на работа и почнем да експериментираме, защото тогава все пак беше 2015 година, всичко беше доста, как да кажа, още в началото си. Нямаше и софтуери, общото информацията беше много малка и всичко беше на общото на експерименти. Експериментираш, работиш, развиваш и така нататък. И за мен беше така много, много интересно предизвикателство да го правя като нещо допълнително към основната ми работа. Аз си ходях на работа и през останалото време си цъках, нали, правих си дропшипи, преподавах си стока. И става много интересно и по едно време обаче започнах доста пари да изкарам от това нещо реално. И почнах си цъках, аз ходя на работа реално, нали. За какво ходиш, а? Да, това ми отнема супер много време. Аз трябва да съм там, трябва да съм фокусиран, трябва да изпълнявам някакви задачи, някакви... да се някакви принципи на компаниите, в които работя, да съм лоялен служител и така нататък. И за това нещо получавам три пъти по-малко пари, въпреки че съм доста добър специалист и в повече случаи, нали, не съм оценен правилно, нали, че аз се оценявам правилно като цяло за себе си, аз съм окей. Но, нали, когато работя за някакво обикновено, нали, не че съм съплакал от работодателя, като съм работил, но като цяло не е била много обективна оценката от тяхна страна, спрямо заплащането, което съм получавал, което виждам, че сега мога да правя. Но това е факт, това е насякъде по света, така че заставяйки от друга страна като работя, също виждам, че аз не искам от хората, които работят за мен, подобни неща. Разбира се, това, което я допускам към мен като грешки, като проблем неща, аз гледам да го коригирам и да бъда, нали, по-добра версия на себе си. И също така започнах. Да запознах с това модел, почна да го практикувам като част от другата ми работа съвместно, след което след години и половина някъде реших да се занимавам само с това нещо и да... Да, това е много добър пример, Стени, че каза, че реално си работил и другата си работа. Аз също започнах така, нали, да, защото парите от eBay не започват да текат като река, това трябва да бъде ясно. Ами има един период на развиване на магазина и е добре, нали, когато започнеш, си ходиш и си изкарваш сигурната, нали, заплата и работа, а това е като допълнително добавяш нещо, влизат още пари, допълнителен паричен поток. Обаче в един момент то става река и ти си викаш, я по-добре се фокусирам върху реката, вместо да ходя, нали, на сигурното. Да, започваш да не спиш, нали, в един момент. Да имаш много малко време за работи само две неща, едно време не може да се фокусираш. Но след което, нали, когато станеш предприемач, може би, не знам, ако не се фокусираш и не следваш определени принципи на, как да кажа, на продуктивност, също може да стигнеш много по-лошо нива на нервно състояние. Но както е, това е друга тема. Да, след тази година, когато аз напуснах, нали, своята работа, всъщност, може би по това време, горе-долу, че се познавах и с Ваня и имахме просто една среща, един разговор. Мисля, беше студентски град, да се спомням къде бяхме. Там се ражда всяко ново нещо. Да, и там ние се видяхме и си говорихме на тази тема, как аз вече имах някакви идеи, бях направил някакви обучения, така проформа обучение на някакви хора, им показвах как да работи си, беше доста, нали, малко информация и малко хора го правиха. И реших просто викам, дай ще му популяризирам това нещо, мисля, ще го направим като бизнес един път. Абсолютно. Ще работим, нали, ще го изкръдем по някакъв начин. И започваме тази тема. Отделно, че все пак тя имаше доста опит като човек, който презентира и така нататък, което мен по някакъв начин мога обогати като човек, като представяне, тъй като, нали, в случая никога не съм бил, нали, презентатор или някакъв MLM, или нещо друго, нали, човек, който да говори. Елате на конференцията в Пловдив да видите и презентиране, но... и дропшипинг, нали, там ще покажем всички тези неща на живо. Но това беше предизвикателство за мен и, нали, виждайки тях как се справя, тя ме вдъхнови по някакъв начин, след което аз почна да вдъхновявам, нали, от това, което правя още повече. Еми, аз съм вдъхновение за много хора по принцип. Това е факт, аз съм това нещо. И нали, виждам как това се отразява на мен и как се отразява като цяло на динамиката на нашия бизнес, тъй като когато отпадне от нещо, човек, който може да се партнираш, когато може да се развивате едновременно, това е много важно нещо, да вървите напред и да имате нови проекти, нови предизвикателства и така нататък. И
Може да е всичко да е било късмет или шанс, но факт, че се е случило и когато човек определено търси нещо в пространството, Вселената по един и друг начин успява да му го предостави. Да. Ако искате да преминем към следващата точка, по какъв начин един млад човек, който реши да се занимава с дропшипинг, откъде е първото нещо, което трябва да започне? Буквално началото. Обучение. Задължително. Който си мисли, че сам може да се оправи, много жестоко се объркал, защото в интернет е бъкано с информация, наистина гъмжи. Абсолютно съгласен. Седнах да разгледам какво пише. Много от нещата първо, че са остарели като информация. Дори преди няколко месеца вече е старо като информация. Има други, които гледат американци. Проблемът е обаче, че те правят от Америка в Америка дропшипинг. Пък ние го правим от България в Америка, от България в Англия, Германия и така нататък, което има своите специфики и особености. Ако нямаш ментор или някой, който да ти покаже пътя, който той е минал, някакви, примерно, обучения, които да се посетят, не казвам, че е невъзможно да се успее, но ще струва много повече време, много повече ресурс от към енергия, нерви, от към пари, ако щеш. Защото наистина по някой път ефтиното излиза скъпо, нали, и обратното. Защото си мисли човек, че спестявайки примерно 300 лева от обучение, той може да, нали, изкара много пари. Но разликата е в това, че този, който е ги е дал тия 300 лева, след това буквално ги мултиплицира тези пари, защото знанията са за това да му донесат пари. И аз обожавам много хората, които знаят стойността на информацията, защото в 21 век най-скъпото нещо е информацията. Аз ежедневно плащам за всякакви обучения по самоусъвършенстване, за тук, като кажа колко книги съм прочела последната година, а толкова не съм прочела за целия си живот. Всяко едно от тези неща, то струва пари, но за мен е безценно, защото то ще ми помогне за цял живот напред. Така че хората, които са готови, нали, искат да се развиват в тази сфера, трябва задължително да намерят, не казвам нашите обучения, което и да е друго обучение, но просто да започнат с знания, с качествени знания. Това е много, много важно. И то във всичко, не само за дропшипинг, а за всичко. Напълно съм съгласен. Много мои познати действат на принципа, няма какво да се обучавам, тръгвам и по пътя на грешката, но не си дават сметка, че именно този път може да е доста дълъг и той ти коства много време и пари. Да. А по принцип има и зависимост, че парите са и време, и времето и пари. И не се осъзнават колко затъват. И според мен това си е доста добра инвестиция. Инвестираш в себе си, да знаеш как да разпределиш времето си и ресурсите. Абсолютно. Така е. Тук може би е време, минута, нали, за да кажа, че ние имаме в момента за хората, които искат, имаме онлайн курсове, нали, заради короната не правим в момента живи събития, въпреки че това ни е любимото, ние сме царе на живите събития. Мисля, че сме първите в България, реално, които правят след, нали, аз специално, защото преди Българска дропшип академия правих такива обучения към друга организация. Но идеята ми е, че който иска, имаме прекрасни онлайн курсове, адаптирани, нали, на времето в момента, което е с новостите. И също така сме пуснали сега една игра, giveaway имаме, който се пише под giveaway-а, може в коментар да го оставя сега да го видят хората. Може да спечели нашия курс по eBay, който е на стойност 290 лева, напълно безплатно, а теглянето ще бъде на 10 юни. Така че всеки, който ни гледа в момента и иска, може да се включи в тази томбола, нищо няма да му коства, освен една минута да напише едно коментарче. И така, сега ще го постна, за да съм сигурна, че всеки ще го види. Да. Реално, ако аз мога да включа. Да. Това, което за мен е важно, са и две неща, които казахте, както информацията, така и действието, защото едното без другото не става. Но за да почне млад човек, се занимава с каквото и да е, без значение, дали било онлайн бизнес, дали било някакъв вид практика, каквото и да била,
най-добрият начин да постигнеш бързо резултати, защото за мен лично резултати са най-важното нещо. Мисля, каквото и друго си говорим, ако нямаш резултати, трудно го правиш просто като хобби, като нещо, което е така, си прекараш добре време. Аз съмнявам, някой иска да продава неща онлайн, само да си прекарва добре време. Така че, такива, да. Да, може да ходиш по едната, може да играеш футбол, нали, там, общото аз играя тенис за, ай така, за кеф, нали, там не съм, макар че някак се замислям да не се взема някой учител, ментор, който да ми покаже по-сериозно нещата и така нататък, но понеже ми е хобби и ми го правя професионално, общото за момент съм го отложил като цяло. Но ако нещо реша да го правя професионално, искам да правя пари от него, аз бих си намерил ментор, тъй като ментора ще ми даде директно резултати по най-бързия начин, тъй като той има изградени процеси, системи, които следвайки, аз съм имал ментори, имам ментори за различни неща, от които искам да правя бизнес, следвайки неговата система, неговите съвети, прилагайки ги, аз веднага ще имам резултат. И наистина веднага имам резултати, много бързо резултати, тъй като знам какво да прилагам, без да мисля това ще бъде ли грешка, няма ли да бъде грешка, как ще го приемат хората, как ще изглеждат нещата, дали ще се добре в очите на или кой си. Ако правя и нещата се получават, но затова обикновено човек се плаща като цяло. Трудно мога да намериш някой ментор, който да следваш и той ти каже, окей, ще го правя фри, може би Deepak Chopra или някой други, който да кажем, има така съвсем... Всеки, който си цени времето, нали, няма човек, който да има безкрайно време. Аз ако искам да правя 10 неща, в крайна сметка моите хобита, другото, което е бизнес. Нали, колкото и да искаш да помагаш, не може всичко да е фри. А и когато даваш нещо фри на някого, той не го оценява. Когато правим фри лайф, няма толкова хора, колкото примерно на платен лайф, но тези, които си платили, те знаят защо са там и черпат информация. Но нека не задълбаваме тук в цените. Реално, Стенли, можеш да кажеш за менторството, което, ако искаш, нали, за Amazon, защото ние сега, до сега говорихме само за eBay, пък ние имаме и част с Amazon FBA. Ако Константин ви е интересно, може да разкажем и за това, защото ние на самата конференция в Пловдив мислим да засегнем и двете теми, тъй като eBay е за хора, които като нас, нали, работещи бяхме, искаме допълнителен доход, искаме да станем малко по-свободни и така нататък. Докато Amazon FBA вече е на съвсем друго ниво и там може хора, които са с бизнеси да влезнат с продукти и Амазон да ги продава вместо тях. Ние може да им помогнем с това, но Стенли, разкажи ти, ако искаш повече за тази наша нова програма. Да, да. Ако искате да го оставим за след малко, добре, тъй като сме подготвили. Добре. Да преминем. Добре, да. Да виждам, че вече сме на 30-та минута, да не отчаиваме, нали, хората. Няма, те първо започват интересните точка, но... въпроси. Добре, супер, давай ги насам. Следващото нещо, което доста така се тиражира във форуми, навсякъде, където аз съм търсил информация, че това е бизнес без капитал. Реално ли е това нещо, колко са минималните ресурси, които трябва да се вкарат, за да потръгне тази машина с дропшипинг? Има ли някаква минимална сума, която трябва да се вкара за реклама, за хостинг? Това ми е любимия въпрос. Защото не, в крайна сметка... Това няма нищо общо с... Ти го бъркаш със собствен сайт, защото тук ние не плащаме за хостинг, не плащаме за реклама, ние ползваме клиентите на eBay. Разбираш ли? Тоест ние нямаме нужда като при Shopify те първа да рекламираме нашите продукти или те първа да търсим клиенти. Ние ползваме клиентите на тази платформа, но за това пък си плащаме на платформата такси. Ага. Тези такси и калкулации ние ги залагаме в нулевата ни цена, но това го правим преди да си качим продукта. Така че... съответно, този въпрос много пъти са ме питали мен лично, а няма конкретна формула колко ще ти трябва в началото, но това имайте предвид, че са оборотни средства. Те не са инвестиция, те не се губят, те са просто оборотни средства, които ги използваме да завъртим колелото на покупко-продажбата, нали, на дропшипинга. След това тези пари, те си още в играта и те си още наши. Просто почваме да имаме и отгоре вече
нали, добавката, която е от маржа. Но аз започнах буквално с, не знам, може би с 100 лева, като в един момент наистина исках пари от приятели, защото не можех да смогна на продажбите. Просто заплатата не ми стигаше да си реализирам продажбите. Започнах да искам от нашите, от приятели. И така вече в един момент почват наистина да се превъртат парите. Така че 100, 200, 300 лева, долара, евро са напълно окей за старт, според мен. Освен, нали, фирма, ако не трябва да се вади. Но то с фирмите е малко по-дълбока темата. Точно това е и следващия въпрос. Ако може доста кратичко да го хванем, възможно ли е без фирма да се случат тези неща, защото, както знаете, доста е тромава. Тромав е процесът по създаване на фирма, изкарване на ДДС и всякакви други неща. Ние това, което преподавахме, може преди година и половина, беше възможно, до някъде може да се прави в началото, без да имаш компания. Въпросът е, че в момента eBay, тяхната политика се променя по такъв начин, че те почват да приличат на Amazon по отношението на възможността да продаваш стоки в тяхната платформа. Така че от тук нататък, когато трябва 2021, възможността да продаваш като физическо лице, бизнес, който да препродаваш стока, по-скоро няма да бъде възможно. И има варианти в Европа да го правиш, така че без да необходимо да се регистрираш по ДДС, а в щатите е по малко по-различен начин. Но така че имаме система, по която може да направим така, че в Европа да продаваш ДДС с най-малко такси, т.е. начинът, по който сме изградили нещата, работи доста добре. А той работи както за eBay, така и за Amazon. Няма абсолютно никакъв проблем. И т.е. това е начинът, по който би трябвало да работи всеки един бизнес. И аз съм свидетел как дори големи бизнеси, които се опитват да продават в Amazon, правят фундаментални грешки по отношение на старта си, по отношение как ще го направят чисто юридически. И виждам как купят първо ужасно много пари в такси, превалутиране и така нататък. Правят го по начин, който е прекалено сложен и объркваш и изискаш прекалено много бюрокрация. Така че нашия опит е, като ми постоянно не създаваме акаунти, фирми, неща, мисля, ние знаем да прекараме големи потоци от пари по някакъв начин. Знаем как да го направим по най-ефтиния и ефективен начин. Както в eBay, така и в Amazon. Какви са политиките на Marketplace, които това е на другото, че те постоянно се променят по някакъв форма. Просто е, че малко и много ние успяваме да се адаптираме в тях, да бъдем да продаваме успешно. Това е неизменен процес, който се случва, така или иначе. И определено ще има в момента вълна и ниво на адаптация, което ще бъде необходимо през 2020-2021 година. Така че и просто следваме нещата, се адаптираме към тях и продължаваме напред. Добре. Следващия въпрос. eBay или Amazon? Какви са разликите, вашите виждания, кое е по-подходящо за, може би, за определени категория стоки? Виж, аз бих препоръчал, ако говорим за хора, които сега искат да започнат бизнес, да развиват бизнес, защото аз бих им препоръчал да почнат в eBay, да почнат да препродават на някакъв начин толкова лято на тях и въобще трябваше нещо подобно. Тъй като наистина това е най-ниско рисковия, най-ниско ресурсен начин да стартира този бизнес. И на факт е, че наистина ще трябва да дадеш някакви пари за фирма, за обучение и така нататък. И да действаш в тази посока. Дори много продаваш и собствени неща в България в eBay. Доста по-лесно се случват нещата, колкото в Amazon. Amazon значно, ако вече имаш някакъв натрупан капитал, както прямо аз почвам да развивам бизнес в Amazon, в Англия, в Штатите, помагам на някои корпоративни клиенти да продават в тази насока. И нещата се случват, но там виждам как имам корпоративни клиенти, хора с брандове в
популярни брандове, с магазини, с ритейл представяне, те не успяват, те не са успешни в Амазон сами по себе си, тъй като за да продава някой в Амазон, той трябва да има определен специфичен набор от умения, от познания на платформата, тъй като Амазон, eBay е повече към покръг, но Амазон си е отделен алгоритъм, който е по-различно от него, много принципи с него, но е SEO-то на този алгоритъм и изобщо начинът за ранкване и продаване е уникален продукт си. И само хора, които продават в Амазон и са, как кажа, опитни търговци, имат опит в тази платформа, биха могли да помогнат на корпоративния бизнес да продава там успешно. Тъй като пусни си обява за работа, ако си корпоративен клиент искаш да продаваш Амазон, търси си специалист, който продава в Амазон. Колко човека ще намериш такива? Много ми е чудно. Точно много. Тъй като няма колко ти консултира. Може да си намериш някой SEO специалист, но той пак няма ти помогне достатъчно. Може да намериш някой специалист по маркетинг, но той няма ти помогне достатъчно време. И какво ни прави нас уникални? Прави това, че ние сме, как да кажа, имаме опит в много ниши и се продава по много продукти, които са динамични. Ние познаваме много продукти в ниши, имаме основни познания как работи SEO-то на системи. Знаем как да хакнем това SEO, нали? Съвсем просто казвам. Така че в eBay да преподаваме, трета, четвърта ръка и да печелим от това нещо. А представи си, ако аз не оптимизирам и продавам стоката на някой бранд, който е производител и може да е супер ниска цена. И представи си аз колко успешен бих бил, ако имам тази възможност, нали, да го правя. И в Амазон. Тъй като не просто да сложиш стоката там в този маркетплейс и да чакаш, нали, да дойдат потребителите, както в мола, или да пуснеш реклама по радиото, или някой да раздава флаер. Не е така. Абсолютно, има си алгоритъм, който трябва да... Защото е тежко купилно в Digital for Plovdiv, като се говорим, там е повече фокус върху SEO, нали, развитие на собствен сайт, колко неща, колко Facebook реклама, колко Google реклама, колко инфлуенсеринг реклама, а трябва да вкараш в даден бранд, да го направиш да работи в собствен сайт. Са огромно количество от пари от енергия. Много ужасно много. И то не е, аз ще на един човек, аз ще го направя всичко. В Amazon, в eBay, Amazon е по абсолютно същия начин и може да направи. Но аз бих да кажа, че тази криза даде голяма възможност на много хора от България, много бизнеси от България може да е голяма възможност, ако те се усетят, те да продават в Amazon, тъй като затруднява доставките от Китай, виждаш, че по-трудно се случват нещата там. А много хора, които собстват от Китай, имат проблеми с доставките от Китай, с развитието и поддържането на тези продукти. И много хора от Европа могат да се възползват, от България могат да се възползват от това нещо, ако имат специфични продукти, специфични неща. Може да бъдат анализирани, може да бъдат оптимизирани и се продават успешно в тази платформа. Въпрос на желание, въпрос на инвестиция. И тук трябва да мислиш перспектива, защото кой ще бъде най-успешният пазар за продажба в следващите 5 години? eBay, Amazon или собствен сайт? От тези трите. Как ще продаваш онлайн? Кои са възможни начини да продаваш онлайн? Собствен сайт, eBay, Amazon. Аз ако съм голям бранд, аз бих заложил и на трите неща. Реално. Ами, доста относително зависи каква категория са ти стоките и тук е минусът, че ти ставаш зависим от тези платформи. Има минуси, но... Има голям трафик от това. Аз за продукта, трябва да вземем под внимание продукта и ако го адаптираш правилно, ако имаш правилно продукт, защото всеки бизнес да каже, окей, не всеки продукт става за там, но ако имаш правилния продукт за тази, т.е. аз ако съм инвеститор, имам брат, аз мога да развия определен продукт за този маркетплейс, който да бъде успешен там, но може да имам и продукт, който е успешен за собствен сайт и така нататък. Т.е. въпрос на инвестиционна преценка. Аз не искам да кажа кое е по-добре, кое има предимства и недостатъци, защото влизаме в една много порочна схема и система, мисля да отхвърляме възможности. Аз не искам да отхвърляме възможности. Аз не мога как кое е по-добре от друг. Наистина, при определено условие, едното има предимства и недостатъци. Но ако си правилен инвеститор и мислиш, би трябвало да се възползваш максимално от всички възможности на пазара. Точно. И аз съм съгласна с това. Добре, един
финален колкото въпрос, повече, толкова повече, казал Мечо Пух. Нали знаете това лав? Ако имаш в собствен сайт и във всички други платформи, винаги това са ти допълнителни канали, така че аз подкрепям напълно Стенли за това, което каза. Само да бие. Последен въпрос от наша страна, да попитам. Може ли да се превърне в пасивен доход, ако сме малък търговец, като всичко се канализира, т.е. да нямаме доста работа? При FBA, да. При eBay, ако си намерим хора, които ни помагат. Но като цяло в началото си иска работа. Всеки трябва да знае, че това не е машина за бързо забогатяване, това е дропшипинга, изисква работа, FBA не чак толкова. Но Стенли може да каже за FBA повече, реално там нещата се случват доста по-автоматизирано, но и съответно единствената работа е в началото, да, нали, при подбора на продукта и изпращането. След това вече повечето неща ги прави Amazon, докато при eBay дропшипинг всичко правим ние. И за там ще ни трябват хора, които да ни помагат. Нали, ако, разбира се, пожелавам на всеки да стигне до този момент, в който да има нужда от сапорт. Защото това означава, че магазина му гърми от продажби. Да, ние пишем, да, Ваня е права. В принцип, Amazon е по-лесно да се скалира, колкото eBay. Има много варианти да автоматизираш този бизнес с маркетплейсовете. В смисъл, има много възможности. eBay може да използваш първото софтуери за автоматизация, второто може да използваш определен вид, ако ползваш Amazon за доставчик или друг ритейл магазин, там се решаваш проблема, трябва просто да се обработваш по някакъв начин поръчки, кейсове, казуси и така нататък в акаунта, за което ти трябва физическо време или човек, който да го прави за тебе. Софтуерите могат да поемат голяма част от обработка на поръчки, изпращане и така нататък. И то работи по същия начин, както имаш fulfillment център. Нали, това е функцията на софтуера. За Amazon, да кажем, че там твоята основна работа е да вкараш продукта си в Amazon, да го намериш, да го опаковаш, да го брендираш, да го направиш, да изглежда маркетингово добре. И да го вкараш там, да си направиш оптимизация и разработка на листинга. След което обаче идва момента с маркетинг. Там маркетинг определено трябва да има, как да кажа, качествени хора, в смисъл хора, които разбират от PPC реклама, от алгоритъма на Amazon и те да оптимизират рекламата. Разбира се, много по-малко като работа и може да се скрива много повече, т.е. с хикс на брой часове работа се изкара и да се правят много повече пари, отколкото от eBay, особено ако се намерил правилната ниша, правилния продукт и си го направя по такъв начин, който е разбираем, апилинг, както се казва, за клиентите. Така че и правилно си лаунч на продукта. Мисля, факторите са много, но това факт е накратко казвам не може. Друго, което виждам е някакъв въпрос на ваш зрител. Да, ако искате вече да преминем изцяло към момента, който зрители могат да зададат своите въпроси към вас, да черпят с цели шеф от вашия опит. Тоест толкова кратко време не може да кажем, нали, голяма част от нещата, така както са, абсолютно. Но се надявам поне да сме загаднали. Добре, супер. Как процедирате при рекламация от клиенти в условия на дропшипинг и при директно пращане на продукта от България към Европейския съюз или Америка? Ако клиента иска да върне продукт скъпо струващ, къде ще го върне, ако е дропшипнат? Как отчитате тези действия счетоводно, ако вашата фирма е в България? Любим въпрос. Давай. Първо на Любомир. Бих му казал, че аз лично не бих се забъркал в подобна схема, която е описана. Ако ще правя дропшипинг, аз ще го правя на съответния пазар, т.е. аз ще се намеря доставчик, който е на съответния пазар. Т.е. ще се намеря склад, там fulfillment център, retail shop или каквото и да било друго, което да изпраща стоката на съответния пазар. Аз ще имам юридическо лице на този пазар и ще работя по този начин. И няма да имам подобни драми. Но той иска да го прави BG и държи го прави BG, окей, той ще има много казуси и най-вероятно дори не знам кой ще може да го помогне. Там представя.
Аз лично не бих се забъркал да пращам скъпо струващи тежки неща от България към Европейския съюз неща по никакъв начин. Това аз не бих си го причинил. А както му казах, ще намеря локален доставчик, където го дропшипвам, може да е по-скъпо. Даже не вярвам да е по-скъпо, тъй като има достатъчно възможности да си намериш продукт, който да продаваш на да го по някакъв начин да го правиш арбитраж на това, което да го дропшипваш някъде. Така че това е моят съвет. Ако ще забъркаш подобна схема, наистина помисли за какво го правиш това нещо. Това може би за Global Shipping програмата, на мен така ми прозвуча, едва ли не, нали, в eBay може и това да го направи, но за мен няма смисъл да... Наистина, както Стенли го обясни, иначе ретърни и рефънди, ако си правиш по нормалния начин на съответния пазар, си става абсолютно леко, спокойно, без никакъв проблем. Това го обясняваме, обаче и показно в самите ни курсове, нали, как се случва. Добре. Следващия въпрос, който е зададен от Димитър Вергов. Как процедирате при калкулацията на шипинга при скъпоструващи стоки? Слагате ли цената за транспорт, цената на продукта? Тук обаче пак, може би, не знам дали хората не се бъркат за дропшипинг и с изпращане на стоката от тук. Малко, нали, трябва аз да задам някои въпроса, за да уточня неговия въпрос, за да мога да му отговоря правилно. Но по принцип скъпите стоки имат едно фрайт шипинг, примерно от Walmart и така нататък. Всичко се залага в цената предварително при смятането на нашата нулева цена. За да знам аз на каква печалба ще съм от определен продукт, на мен ми трябва задължително да си сметна тези неща. А когато е обемен продукта, има такава такса и при Amazon и при Walmart. Но това е, пак говоря, дропшипинг от държавата в държавата. Нали, искам да уточня, защото не го разбирам от въпроса дали за това конкретно пита. Аз мога да му кажа. Но дори да е International Shipping, мисля, че пак ще трябва да е така. С български пощи пак трябва да си сметнем колко ще ни е до определена локация шипинг. Аз лично говоря, моя стил на продажба е винаги си калкулирам шипинга в цената и предлагам фришипинг на клиента. Накратко казвам. Вече зависи от доставчика какво ще бъде. Като условия за доставка и така нататък. Добре. Следващият въпрос. Преминали ли сте към брандиране на собствени продукти и това е само, или това е само алтернатива за работа чрез AliExpress и Alibaba? Аз не разбрах въпрос, може ли го повториш? Дали сте преминали към брандиране на собствени продукти или това е само алтернатива за работа чрез AliExpress и Alibaba? Не е задължително, може да си брандираш и продукта, който ти произвеждаш от България. Не е задължително да взимаш от Alibaba и от AliExpress. Нали? Но това е опция. Да взимаш от там, да брандираш тук и да изпращаш. Стенли е по тази част с FBA. Ние имаме обучение и за FBA, който иска собствени продукти. Дали произведени тук или някъде другаде по света, може да бъдат брандирани тук и да бъдат изпратени в складовете на Amazon. А като дори сега Марин, който е наш лектор, подготвя трети курс за Amazon FBA, който ще е специално и само за брандиране. Дани, ти можеш да кажеш нещо? Аз лично, да, аз използвам брандиран продукти, но честно казвам, по-скоро аз ползвам доставчици с вече създадени брандове, за да продавам и да им помагам да продават в Amazon. Собствени продукти в момента са подобно такъв продукт, който продавам, ще правя и още продукти по подобен начин, но това за мен лично е част от портфолиото ми. Тоест, аз не искам да слагам всичко в брендирани продукти или продукти, които са от Alibaba и AliExpress, т.е. от Китай само. Освен ако там няма голяма възможност този продукт да бъде в с много голям процент марж и в сравнително неконкурентно нише. Но това е доста трудно да го откриеш, да го направиш, да го развиш като иновация, изисква много пари. Аз мисля, много пари е относително като понятие, но изисква така капитал, значителен порядък на поне
10 до 15 хиляди долара да намериш същия такъв продукт. Така че в момента лично на мен ми е по-изгодно да правя дропшипинг в eBay и да помагам да продавам стока на брандове, които на вече развити брандове, които нямат представа как продават в Amazon или в eBay. So, това и за двете страни е beneficial, мисля, успешно, тъй като те нямат идея как да продават. Просто не мога да го продава, тъй като аз съм виждал да работи с хора, които са имали примерно за една година 5 продажи, аз за един месец им правя 150 продажи в FBA на абсолютно същите продукти. И аз виждам колко неадекватни са техните подходи, оптимизации и така нататък. С елементарни познания, техники, не така съм супер елементарен, но наистина съвсем basic неща, прилагайки, може да изкризваш техния бизнес на много високо ниво. Така че всичко е преценка. Може да се правят такива подобни продукти, но лично за мен е моето портфолио малко по-различен начин предема в Amazon. Така че да, имам такъв продукт, но реално това не ми е основния бизнес, не само да правя private label продукти, ако това му е въпросът. Но факт е, че да, мога да правя и го правя. Но лично за мен е по-успешно да правя да продавам и развивам брандове, които вече са развити в, да кажем, офлайн ритейла. Ами, мисля, че няма повече въпроси. Ако искате да кажете вие нещо заключително, тъй като преминаваме към своя край. Супер! Аз съм царица на заключенията. Искам да кажа на хората да вярват в себе си и да действат, защото само с мислене, с разсъждения, с само ако стане така, ама какво ако, просто нищо не се получава. В живота трябва да се предприемат действия, да вярваш в себе си и без значение какви са резултатите ти, ти си опитал, а това е най-голямото нещо, което човек може да направи. Да опитва в живота, всичко се променя толкова бързо, виждате някакви неща, това никога до сега не го е имало, COVID и всякакви такива неща да ни държат по домовете, да отидеш в парка да е престъпление и така нататък. Просто нищо не може да очакваш 100% от живота, нищо не е сигурно. Най-сигурното е, че нали смъртта, но просто за да сме доволни от живота си, удовлетворени от себе си накрая на този сигурен момент, като погледнем назад, ние, за мен е важно да съм направила всичко, което ми е било на сърце и да съм дала нещо на света и на българското общество. Затова аз развивам себе си с идеята да помагам и на другите да се развиват. Ще покажем много интересни неща, ще говорим изключително полезни така за мотивация и за започване на бизнес на конференцията в Пловдив. Нямам търпение да дойде. Супер много обичам хората, публиката, така че елате всички, които ни гледате, защото ще бъде уникално и наистина ще ви дадем много заряд и стимул за започване на нещо свое, нещо, което да промените живота си. Ами аз благодаря много на теб, на организацията Digital for Pozit, това, че ни покани да участваме в този лайф и на конференцията като цяло. А което мога каза заключение, подобно като енергия, която Иваня сподели към хората, но да, определено просто бъдете така осъзнати към това, което ви дава живота и като цяло модерен начин на живота. Ако искате нали, повече любов или повече пари или повече каквото и да било, просто бъдете осъзнати за различни възможности. Вие наистина позитивно на тях да търсите решения, търсите възможности. Изберете позитивното и светлото като цяло. Това е моето съдържание. Благодаря ви. Благодаря на Стенли и Ваня, че се включиха в нашият вебинар. В заключение мога да кажа, ако ви е било забавно, интересно, поучително, истинно, че неща, които може да приложите, за да наградите, заповядайте на нашето събитие Digital for Plovdiv, което ще се състои на 24 и 25 септември, като в момента се продават early bit билетите, може да закупите. В
това е от нас. Благодарим ви. Чао.